Здравейте, аз съм Адриан Краев, роден съм в град София и съм футболист на Левски София. На кого дължиш това да избереш футбола пред друг спорт? Със сигурност го дължа на баща ми. Той от малък ме запали по футбола. Той беше футболист, после стана треньор в Ботевраца. Още откакто се помня, с брат ми ни водеше по стадиона и той ни запали като цяло, даде ни всичко. Всичко той ни даде за футбол. Кога започна всичко за теб футбола? Откакто се помня, може. На 5 или на 6 годишна възраст бях, когато за първ път ни заведе на стадиона и така общо взето от тогава започна всичко. Кой е най-големият ти успех до тук? Не мога да кажа сигурност, но мисля, че и сега идването ми в Левски сигурно се гордея с това нещо. Трудих се доста, продължавам да се трудя, мечтая да стигна още по-нагоре и се надявам те първо да пресия от тези големи успехи. Така ли си мечтал, така ли си представил да се развият нещата? Никога не съм си представил, просто ден за ден тренирам, трудя се, Господ знае най-добре по какъв път ще ме поведе и така, доверявам се напълно на това, аз труда, каквото трябва от мен го давам и се надявам най-доброто за мен да предстои. Колко големи са мечтите ти и докъде си представяш да стигнеш? Със сигурност искам да първо тук да се наложа като титуляр, да играя ни хубави матчове, да направя доста матч също така и след това, ако мога да излезна в чужбина и да направя една хубава кариера там, да се изградя като футболист, като име и така. Какво влияние оказа това как се развива брат ти с мачовете за Левски, с това, че той направи това, за което ти мечтаеш? Как ти повлия? Със сигурност съм се учил доста и съм гледал от него, така със сигурност ми беше по-лесно, защото той вече го измина този път, после ми даваше и ценни съвети и така със сигурност ми повлия добре неговото израстване. Само съвети ли търсиш от него, а ти позволяваш ли да му даваш? Разбира се, че позволявам. Дал съм му доста съвети, както и той на мен. Слушаме се един в друг, помагаме си и гледаме да вървим заедно нагоре. А да го критикуваш? Разбира се, когато има за какво, не му спестявам нищо. Има ли за какво напоследък? Мисля, че не. Имаш ли мнение защо националният отбор така стремително се спусна надолу към неуспехите? Не съм аз човека, който трябва да коментира това, но мисля, че може би защото няма и толкова добри футболисти, които да играят в чужбина. И това си оказа влияние и със сигурност има спад, което не е добре за никой. Надявам се в най-скоро време да излезем така една нова генерация футболисти и да те първа да следват големи успехи за български футбол. Сигурно Левски е любимият отбор. Кой е другия любим отбор в световен мащаб за теб? Малко симпатизирам на Ливърпул и на Реал Мадрид, още от дете. Нетипично за човек, който е фен на Левски. Може да се каже, да. В кой отбор мечтаеш да играеш? В Ливърпул. Винаги си мечтал в Ливърпул един ден да стигна до Анфилд. Смяташ ли, че като човек си постигнал вече сравнително достатъчно? Не, сигурност не. Човек се учи докато е жив. Винаги има на къде да се развива и след като спра с футбол, сигурност постоянно искам да уча нови неща и да се развивам във всеки един аспект. Как ще коментираш думите на сегашния треньор на Левски, че изключително много разчита на теб за играта зад нападателя и ти си ценен човек за него? Това само може да ме радва, но кофти ситуация, че се контузих така в много неприятен момент. Мисля, че тъкмо бях така влезна в една хубава форма, набрал скорост, но какво да правиш, това е риска на професията, на всеки може да се случи. Така жалко, че се контузих, надявам се в най-скоро време да се оправи и да мога да помагам на отбора. Ще станеш и по-добър футболист от брат ти? Със сигурност се надявам да стана. Ще направя всичко възможно от мен. Мисли, че има шанс някога да играете един срещу друг? Със сигурност мечтаеш да играете един до друг? Със сигурност това е най-голямата мечта, да играем заедно в националния отбор. Но защо не е един срещу друг на европейските терени? Би било супер, да? Карате ли се с брат си? Не. Скоро не сме се карали. Говорим си всеки ден по Viber и така няма за какво да скараме. Ние се виждаме, няма 3-4 пъти в годината. Няма за какво толкова да се караме. Любим цвят? Синьо, със сигурност. Не очаквах да кажеш друго. Любима музика? Том Джонс и Стиви Уондър.
допада ми, Том Джонс ми допада много. Любим филм? Със сигурност се усещам с жена с Ал Пачино. Какво не може да се прости в спорта? Не мисля, че нещо може да се прости. Важно е да си здрав, стъпи на земята, да навирваш носа. Тук в България това малко, доста често го виждаме, но мисля, че трябва точно това, да си здрав, стъпи на земята, да тренираш и да си отдаде на футбол и те нещата си стават леко по леко. Защо не си с прическата на брат си? Аз му казвам абсолютно всеки ден да се подстриже, не ми харесва и никога няма да си пусна такава коса. А и не съм кадър също. Губил ли си бац от брат ти? Със сигурност сме имали някакви басове, но сега така на прима виста не мога да се сетя някакъв по-конкретен, но със сигурност сме имали доста басове и със сигурност съм губил. Сладка печала на бас него, такава някаква? Помня, че като бяхме по-малки тук в общите, като играехме на FIFA и аз като го биех се ловехме на бас, кой да е до магазина и да пазарува и така. Помислиш за болните родителски амбиции, съсипали се на една-две кариери? Със сигурност това е проблем в България, си мисля. Според мен, виждам сега в Хебър, като бях, има такива забрани, според мен, което това е много хубаво. Не трябва да се месат и със сигурност повлияват зле на нещата върху децата и не е добре. Има ли нещо положително в хейта? Виж сега, има разлика между хейт и градивна критика. Ти виждаш кое е хейт и кое е критика, когато те критикуват с добро сърце и ти можеш да слушаш това нещо и да вземеш някакъв ценен съвет, но хейта по-скоро не. Какво би казал за тези, които говорят така, цитирам, не е важно дали ще споменат с добро или с лошо, важно е да не ти сбъркат името. И да са живи и здрави, само това мога да кажа. Какво си пожелаваш от тук най-напред, освен здраве, разбира си, бързо възстановяване? Ими да, това ми е най-належащо в момента, да се оправя колкото се може по-бързо. Пожелавам си да съм щастлив, да продължавам да правя това, което обичам и си пожелавам много успехи за напред. А за да си щастлив, аз ти пожелавам скоро да си на терена и да си част от новия шампионски отбор на Левски. Благодаря ти от все сърце, дано.